Здравейте, казвам се Наталия. Добре дошли в първото ми видео в моят нов канал. Всъщност, първият ми канал. Да, вземете си топла напитка. Хайде да започваме. Сега ще ви споделя за моят опит с бригадите. Била съм на 2 бригади, а в момента живея в Щатите. Никога не съм си мислила, че ще живея тук. Това е друга тема. Сега, нека започваме по същество. През далечната 2022 година аз бях 4-ти курс. Да, как така ти първа си почна да ходиш на бригади в 4-ти курс? Ами ето така, винаги съм искала, още от ученичка съм искала да посетя Америка и да отида на бригада. Но COVID, бивш приятел, разни обстоятелства, така се стекоха в моя живот, докато септември 2022 моя колежка не ми каза: абе, ти искаш ли да отида? Така започна нашето приключение в Америка. С какво моето видео ще бъде по-различно от другите? Ами, когато аз исках да замина, изгледах много видеа, но повечето от тях гледат да не отговарят на вашите въпроси, които наистина ви интересуват. Като, например, колко пари ще изкараш, какви очаквания да имаш, каква позиция да избереш. И да, аз ще отговоря на всички тези неща. Ще ви кажа неща, които не сте чували най-вероятно. И също така, аз за разлика от другите студенти, които правят видеа, съм била от двете страни на интервюто за J1, тъй като съпругът ми в момента наема студенти и просто мога да ви кажа той какво иска да чуе от теб. Остани! И така, нека да започнем с въпросите. Запиша ли на бригада? Първият, най-често задавам. Ами, какво чакаш? Ако чакаш знак, аз съм твоя знак. Записвай се. Дори да ставим парите, които ще изкараш настрани, ти ще посетиш нови места, ще се познаеш с нови хора, ще видиш градовете, които си вижда само по филмите. Дисклеймър: Лос Анджелис и алеята на Салата са нищо особено, но пък ще оставя това на теб. Запиши се на бригада и отиди да видиш, за да ми кажеш до година дали всъщност съм права или не. А ако не знае английски, мога ли да отида на бригада? Сега ще ви дам за пример моята приятелка, с която заминахме през 2023. Тя в началото на лятото знаеше само хай и бай. В края на лятото имаше приятели от различни националности, като например Тайван и Мексико. Държави, чието езици нямат нищо общо с българския. Просто трябва да бъдеш дружелюбен и ще ви кажа, че усмивката е международен език, всеки я разбира. Усмихвайте се и бъдете отворени към света и новите хора. Няма да сбъркате. А мога да отида на бригада си 4-ти курс? Аз отидох. Да, ако имаш лови оценки, ако не влачиш твърде много изпити, защо да не те пуснат? Моята диплома не беше отлична, но пък добър успех имах, много добър. Нямах никакви поправителни. Бях си взела изпитите, тъй като 4-ти курс изпитната сесия е малко по-раничко, малко по-рано приключваме. Нашата изпитна сесия приключи в първата седмица на май. Аз съответно си взех изпитите, нямах никакви поправки, отидох си на бригада, върнах се, взех си държавни изпит септември месец и всичко мина окей. Като бонус съвет тук: намерете си работа като фронт деск и просто учете на работа, ще ви плащат. Не ми плащаха $15 на час, което в момента по курс 1,90, ами близо 26-7 лева, за да учиш. Страхотно. Да, просто нищо не е невъзможно, ако бъдеш организиран и добър студент. Просто не лъжи на интервюто, кажи им, че имаш планове да се върнеш и да продължиш образованието си или да започнеш нещо по специалността, да работиш. Ще си дадат виза, защо те откажат? Аз не виждам причина. Така, следващия въпрос, който съм си отбелязала е: няма с кого да замина. Ами, честно да ви кажа, втората година аз пътувах самичка. Не е толкова страшно. Да, взимате си слушалките, спите си в самолета. Все тая, виж, ще се запознаете с хората, ще се научите на отговорност и на самостоятелност. Пък, ако толкова се страхувате да сте сами, пишете в групата във Facebook. Има група за Work and Travel в България. И питайте някой дали ще ходи сам. Пътувайте двамата заедно. Просто не мисля, че ще сбъркате. Следващия въпрос, който съм отбелязала, е с коя агенция да замина. Така, тук аз мога да ви дам моят личен опит. Пътувала съм с Use It Colors. Имах лоши преживявания с тях многократно.
какво се случи. Малко ни мотаеха с избора на оферта и записването за интервю, защото ние естествено заминахме не с селф оферта, а с оферта предоставена от тях. Мотаха ни доста, накрая ни записаха на 6-7-то ни желание. Като цяло бъркаха ми също билета за навръщане. Изпаднах в нервна криза на летището в Чикаго. Много друга история. Благодаря просто на служителите на летището, които ми помогнаха, и благодаря на себе си, защото идох 4 часа по-рано и настанах там и успях да се прибера на време и да си взема държавния изпит. Също така имах много неприятно преживяване в Щатите. 3-4 ми ден, когато пристигнах там, ме ограбиха. Глътка кафенце малко. Ограбиха ме. Взеха ми всичките джобни, $600 и аз оставам без пари и така. Не беше много забавно. Нито агенцията ми помогна, нито спонсора. Затова, когато избирате агенция, ще кажа: агенцията не е толкова важна, просто моля ви, направете буквално едно интервю с агента, с който смятате да работите, и гледайте за не студент, защото студенти, които пътуват по бригади, зимата работят в агенциите и лятото просто увисвате. Няма на кой да задавате въпроси, няма на кой да пишете, няма кой да ви отговори. Отделно искам да кажа нещо много важно. Когато се записвате в агенция, моля ви, питайте те с кой спонсор работят, защото спонсор е много важен. И спонсор не е човек, който всъщност на вас ви плаща, а спонсор, това е организацията, която стои от другата страна. Както вие записвате в агенцията и агенцията работи с българските студенти, спонсорът стои от другата страна. Тя работи на американска територия, работи с работодателите, грижи се за вашата сигурност, грижи се за условията, на които работодател ви предоставя. Като цяло, работа на спонсора е да ви предпази. Затова не избирайте спонсор CIE. Те са отвратителни, имала съм лоши преживявания с тях, комуникацията ми с тях не беше никак лесна. Казах ви, ограбихме в Щатите и те по никакъв начин не ми съдействаха. И също така познавам други хора, на които не се случили неприятни неща на работните места, и CIE не помагат. Не избирайте CIE. Основните спонсори са CIE, Intrax, Interexchange, като също така може да срещнете и Aspire, Senet и други. Аз втората година пътувах с Interexchange, нямах проблеми, всичко беше окей. Препоръчвам Interexchange, CIE не. Като агенция също за изкуствено спомена, втората година пътувах с Fletcher Lind. За съжаление, те обаче нямат офиси в много градове. Препоръчвам с две ръце офиса в Благоевград и Неделин. Супер, няма да сбъркате. Той е много надежден човек. Както казах, той не е студент, той си е в офиса и лятото може да договори на въпросите. Така, давайте, отидете, запознайте се с агентите, които биха работили с вас, и смятам, че сте разумни хора, ще направите правилен избор, само да не е CIE като спонсор. Така, следващ въпрос, в кой щат да замина? Ами, това е много комплексно, тъй като всеки студент има различни изисквания към мястото, на което иска да прекара лятото си. Сега ще ви кажа как постъпихме ние с моята приятелка, когато си търсихме обява. Просто седнахме и си написахме един лист, ние, защото сме момичета, обичаме всичко да си пишем, всичко да си планираме. И така, ние си казахме, нашето мечтано място, на което искаме да прекараме лятото, се намира близо до воден басейн, за да можем да ходим на плаж, било ти океан или езеро. Озовахме се на езеро, но беше супер езерото Мичиган, става за плаж. Другото ни желание беше да не е голямо населено място, да не е много лудница, за да ни бъде по-спокойно. И така, ние си намерихме нашето прекрасно място, на което си изкарахме едно незабравимо лято. Така, седнете, напишете си вашите изисквания и вашите желания, и когато кандидатствате по някаква обява, просто отваряте Google Maps и си правите една виртуална разкодка из това населено място. Също така на Google Maps можете да отворите да видите колко бизнеси има. Примерно, има ли супермаркет, има ли кафенета, има ли ресторанти, за да можете да предвидите възможности за втора работа. Така, аз искам да ви спомена, че има няколко типа населени градчета, в които ходят студентите. Като първи тип бих отбелязала, аз съм си го нарекла Слънчев бряг. Това е място, на което има много туристи, които са там предимно за нощния живот. Клубове, барове, дискотеки, те пият. Да, може да си представите, на мен това лично ми е мечтано преживяване. Ние заминахме на 23, вече малко по-озряли. Също така да спомена, под 21 няма да видят алкохол в баровете, зависи, нали? Но основно няма да може да пиете, ако сте под 21. Така че аз не виждам смисъл студент на 20 години да ходи в Ocean City, например. Защо? Няма да ви пускат. Не знам, вие си преценявате. Като втори тип бих отбелязала тип затворен комплекс. Ние, когато правихме нашето проучване за оферти, видяхме оферта от долината на смъртта.
Там имаше един много лъскав, много джиджан комплекс тип оазис в пустинята, с палми, басейни, изглеждаше много готино. Така, в такъв затворен тип комплекс бих споменала, че имате възможност за допълнителни часове и за овертайм, тъй като в пика на сезона те не могат да си намерят нови работници, те са в нищото, те са в долината на смъртта, например. И също така, ако нямате самоконтрол и обичате да харчите, но такова място ще ви бъде добре, защото нито има магазини, нито имате TJ Maxове, като цяло вие сте в нищото и ще си спестите парички, но пък няма как да намерите втора работа, нали? Няма къде да започнете. Също така, като тип, аз бих определила спокойното малко градче, наклонна черта, селце, такова, в което ние се озовахме. Това е спокойно място, клубове няма, барове и ресторанти затварят в 9-10 вечерта. Клиентите са предимно възрастни хора. И аз бях доволна. Прекарах се едно страхотно лято, 2 страхотни лета, като отделен тип вече. Бих отделила и Аляска, защото експириенсът в Аляска е различен. Там няма нощни клубове, лятото е по-хладно. Също така бих казала, че е добро място за правене на пари, защото може да получите много часове, но пък полетите са малко по-скъпи, тъй като ще имате още едно допълнително прекачване в Америка, тъй като е много далече и часовата разлика с България е огромна. Например, с източното крайбрежие часовата разлика е 7 часа, с Уисконсин, където аз живея, е 8 часа, а с Аляска мисля, че е 10-11, не съм сигурна, но пък да, има голяма часова разлика, която трябва да имате на предвид. И трябва да обобща кой щат не изберете. Моето мнение е различно това на другите студенти. Повече студенти съм забелязала, че се впускат към щати на източното крайбрежие, като Мейн, Масачузетс, Мериленд, Ню Джерси. За мен тези щати не са удачен избор, защото данъците са високи, има много студенти и конкуренцията за втора работа е ожесточена. И също така много важен фактор са клиенти и колеги, като цяло местните хора там са грубяни. Да, също така там има хора с по-трудно разбираеми диалекти, акценти, така че ако ухото ви не е научено да слуша, не искам да бъда расист, но за мен черните имат много трудно разбираем диалект. В TikTok съм гледала класации за най-труден американски акцент и всички казват, че е Луизиана. Аз съм работила за хора от Луизиана и техният акцент за мен е поносим. Аз не мога да разбирам хора, не че не мога. Просто ми е по-трудно и трябва да напрягам слуха си на 100%, за да разбера хора от гетото, така да ги наречем. Докато моето любимо място в Америка е Мидуеста. За работа и живота ми предвид. За почивки, да, бих отишла на източното, ходила съм на западното крайбрежие, но Мидуеста е страхотен, защото хората са дружелюбни, акцента им е приличен. Също така, ако искате да видите северното сияние, трябва да отбележа, че трябва да отидете в Аляска или в северен Уисконсин. Аз съм го виждала и просто не мога да ви опиша. Като видеята е страхотно е. Това ми беше мечта и я изпълних. Също така, защо обичам Мидуеста? Ами защото... Боже, нали това е шега сега да го вметна, но тези фермери постоянно пият сутрешни коктейли. Мимози, Блади Мерита, постоянно са пияни и остават по-голям бакшиш. Нали? Да, но като цяло Уисконсин акцент е приличен. Да, знам, че звучи смешно, но така говорят Уисконсин. Сега, подигравам им се, но за тях е забавно, нали? Защото аз го правя с добри чувства. Да, мисля, че отговорих на този въпрос. Нека да преминем към следващия, който е каква оферта да избера. Сега искам тук да вметна нещо много важно и може би това е причината да направя това видео, тъй като се опитвам. Аз им осигурявам работната работа и карам познати да се запишат като сервитьори в ресторанта на мъжа ми. Съответно, нали знаете, че буквално им осигурявам работа и им казвам, ей, ще изкараш пари, ела, да работиш. А те почват, ама аз не знам дали ще се справя. Аз ще науча ли вината? Аз ще мога ли да ги нося тези подноси? Започват да мрънкат и да се съмняват в себе си. И сега аз правя това видео, за да мотивирам повече българи. Хей, спрете да работите нископлатените позиции, ако имате добър английски и ви се работи с хора. Това е начинът да изкарате пари. Моля ви, аз за едно лято съм изкарвала над 30 000
долара. След като аз съм си ходила по заведения, съм си живяла живота, ходих 10 дни, не, 12 дни бях на екскурзия из щатите и съм си развяла гащите, както се казва, и успях да заделя $30,000. Хора, за какво говорим? Вие работите за 12 на час в маркета. Не, това за мен е загуба на време и възможности. Елате в щатите, изкарайте си на хубаво лято, изкарайте си парички, стига да говорите добър английски и да ви се работи с хора. Започнете работа като сервитьор или барман. Много добре се отплаща. Така. Не искам да обидя никого, който работи като хаускипър или нещо, което е така по-ниско платено. Напротив, аз съм работила почти всичко. Аз първоначално, когато заминахме 2023, всъщност кандидатствах за обява за хаускипър, защото пътувах с приятелка, нейният английски, както споменах, не е добър. Тя не говореше никакъв английски и трябваше да си намерим работна оферта, която да можем и двете да работим. Естествено, когато пристигнахме, видяха моето ниво на английски и мен ме направиха front desk. Най-добре всъщност да ви кажа по някоя дума за всяка работна позиция, като нека да започнем с хаускипъра. Аз нямам много опит, защото честно казвам, ще си 2-3 стаи и после ме направиха front desk. И честно казвам, аз ходех и проверявах след камериерите, след хаускипърите, те как са изчистили. Това беше моето задължение. На мен не ми харесва чистят след чужди хора. И честно казвам, американците са малко мръсни. Но пък ако нямате добро ниво на английски и това не ви притеснява да чистите 2 туалетни, запишете се като хаускипър. Не е лошо, защото когато работите като хаускипър, смените ви са предимно сутрин, т.е. ще можете да си намерите втора работа и да си изкарате пак допълнителни парички. В дългосрочен план хаускипър също може да ви се отблагодари като позиция, тъй като американците просто стават бакшиш на всички и доста често може да намирате бакшиши в стаите, които чистите, като това лято ми се случвало някои от камериерите да ми споделят, че са намирали по $60 в една стая. Да, от един клиент имам предвид. Което не е лошо, $60 да си прави в джобчето чисти, без да ги плащаш данъци или нещо. Да, защо не? Като следващата позиция искам да спомена front desk, позицията, която мен ме преместиха да работя. Тя е идеална за хора, 4-ти курс, които искат да се подготвят за държавния изпит, тъй като имате много свободно време на компютъра, не е натоварваща психически, физически, общо взето е скучна дори. Нали, не може да изкарате много пари, трябва да имате добър английски, но пък някаква опция е. Ако искате да работите 2 работи и искате да не си изтормозвате тялото, едната от тях според мен е удачно да бъде front desk. Така, следващата позиция е dishwasher. Много се опитва да намеря нещо позитивно за тази позиция, но няма. Трудна е физически. Дигаш тежко. Постоянно си мокър. Не е фън. Хора, ниско платена. Не мога да кажа нищо хубаво за dishwasher. Само искам да подчертая. Ако си момиче, не дей да си мислиш, че ще миеш чини с гъбичка и ще ти е приятно. Не, трудно е. Момичета не са dishwashери, тъй като в Америка те не правят разлика между мъже и жени. Ако си кандидатства за позиция dishwasher, ще трябва да работиш наравно с мъжете и никой няма те пощади, защото си натате принцеста. Като следващата позиция искам да обхвана line cook, като тук също е много относително на каква станция ще те сложат. Ако правиш салати, това е много приятна работа, тъй като седиш до хладилна станция. Но пък ако си на станция бургери, трябва да си постоянно до грила и да се потиш през лятото. На мен лично такава работа не ми е била много приятна, но пък се правят прилични парички и ако ви обичате да готвите, това е удачен вариант. Също така, като следваща позиция хост. Работила съм хост, много приятна позиция. Не е тежка физически, не се натоварваш, има бакшиши. Съжалявам, просто ми се спи. Има бакшиши, имаш комуникация с клиенти, но пък не е кой знае колко. Така че с едно прилично ниво на английски би се справил. Препоръчвам я. Като следваща позиция бих посочила бариста. Топ. Безплатно кафенце, бакшиши, не е физически натоварваща. Много приятна позиция. Аз харесвам бариста. Така че, нали, няма да правиш пари като сървър, но пак имаш някакви бакшишчета, така че е готинко. Следващата позиция бих казала да продаваш сладолед. Може да е наименувана тази оферта по различен начин, но да ви кажа, не е много приятно за предмишницата ти. Малко се натоварваш физически, тъй като вие си мислите, че да продаваш сладолед е лесно, ама да скупваш сладолед по цял ден може да те натовари малко. Но като цяла готина работа, има бакшиши, най-вероятно, предполагам, трябва да си видите офертата. Така че, да, не е лоша оферта да продаваш сладолед. Какво? Тък му купиш сладолед, може да си похапваш. Нали, трябва да пазим талия. Както виждате, аз съм дебеляла много. Както съм в Америка, но
Да, ходя на фитнес, килограмите ще ги стопя, когато тогава. Така, следващата позиция съм си отбелязала бъсър. Какво имам да кажа тук? Бъсъра е физически натоварваща, но пък не ти изисква английски, добро ниво на английския, имаш бакшиши, така че има си и своите плюсове. Нямаш пряка комуникация с клиентите. Окей е. За момчета бих казала. Или дори за момичета става, просто се натоварваш физически. Следващата позиция е фудранър. В ресторантите, в които аз съм работила, не е имало фудранър. Сервитьора си ги е равнувал храната, но пък горе-долу знам как функционира. Имаш бакшиши. По-физически натоварващо е от бъсъра. Но пък, ако отново това ти е варианта, защо не е лоша оферта като цяло. Честно казвам, всичко освен дишложер се понася. Така, барбек. Една приятна позицийка, не е физически натоварваща, не е психически натоварваща, миеш чаши, носиш лед, режеш лайм. Като цяло готина работа е, наливаш бира, но общо взето вършиш работа на бармана, но не взимаш неговата заплата. Така, одобрявам тази позиция, смятам, че е готинка, защо пък не. Следваща, бартендър. Да си дойдем вече на думата, на добре платена позиция. Изобщо не гледайте часовката, колко ви предлагат на час. 5-10, няма значение, парите ще ви идват от бакшишите. И също да спомена тук нещо важно. Когато сте първа година студент и се опитвате да съчетаете две работи, аз каква грешка направих. Първата ми работа без бакшиши, я работих вечер от 3 до 9. Другата ми втора работа, допълнителна работа в ресторанта, в която беше с бакшишите, я работих сутрин. Парите, като рантьорския бизнес са вечер. Опитайте се да работите в ресторант или нещо с бакшиши вечер. Ако бях сутрин фронтеска, вечер сервитьор или там каквото и да е в ресторант, щях да изкарвам много повече, отколкото изкарах първото лято, но няма значение. Всеки се учи. Затова първото лято отиваш, опознаваш и с някои съвети от канала ми се надявам да не допускаш моите грешки. Какво друго да кажа за бартендър? Всъщност, като оставим хубавите неща, като парите, трябва да отбележа, че това е позиция, която изисква много мултитаскинг. Ще трябва да следиш тикети, да правиш коктейли и в същото време да поддържаш разговори с клиенти, което не е толкова лесно, но пък не е невъзможно, стига да ви харесва да учите нови коктейли, трябва да знаете рецептите им, трябва да знаете различните алкохоли и да можете да обяснявате за тях. Да знаете по някоя дума за всеки различен алкохол или за всяко различно вино, което предлагате. Затова аз какво предлагам? Отваряте сайта на ресторанта, в който искате да почнете работа, преглеждате им винния лист и менюто с коктейлите и колкото по-малко и менютата, толкова по-добре за вас, защото по-малко за учене. Не е психически лесно, натоварващо е, особено по време на ръж. Но да, паричките са добри. И според мен се служава. Като следващата позиция бих споделила за сървъра. Вече ви споменах за това какви хубави пари се правят и многото преимущества, но също така като барменството, тук дори е още по-сложно и още по-изискващо, защото се натоварваш много и физически. Кухнята, от която носиш храната, най-вероятно ще бъде далеч от масите. В нашия ресторант имаше стълби, защото беше като руфтоп. И да, на ден съм правила по 23 000 крачки, уморяваш се, физически е тежко. Също така комуникация с клиенти не винаги е лека. Те са те помолили за едно кетчупче, носиш им го на масата и те ти казват, а може ли и един хот сос? И трябва да отидеш да се върнеш в кухнята да вземеш нов хот сос. И като цяло, да, понякога клиентите могат много да те водят, но смятам, че в края на смяната си заслужава, когато си преброиш парите. Хубаво е сега да ви споделя един трик, когато се явявате интервю за сървър, погледнете менюто на ресторанта и им покажете, че вие може да го научите. Научете от какво е съставено или кое си ястие, защото вие ще трябва да знаете рецептите, ще трябва да знаете в кое ястие какво се съдържа, защото е отговорно. Има хора с алергии и повярвайте, опасничко е да сервирате на нещо с фастъци на човек, който може да се подуе целия от тях. Но не искам сега да ви обезкуража. Страхотна позиция и смятам, че ако говорите добър английски, дори да имате акцент, хора, ще се справите. Аз имам акцент, съпруга ми обича акцента ми, американците обичат акцента. Говоря предимно за Midwest хората, защото те са много разбиращи и много обичат да чуват за различни нации. Така, искам сега да спомена някои други позиции,
които аз не съм запозната, само съм чувала от други студенти. Позиции като лайфгард и служител в веселителни паркове. Мисля, че така трябва да се преведе. Amusement Park служител. Да. На мен такива оферти не са ми привличали интереса, защото аз не мога да плувам. Няма как да бъда спасител, първото, което е. Второто, което е. Не са добре платени и хора, графикът ще ви бъде неподходящ за втора работа, защото ти не можеш да отидеш спасител в 8 часа сутринта. Смяната ви ще започва примерно в 11 и съответно тя ще приключва в 4-5. Каква втора работа ще започнете в 4-5, нали? Малко по-ограничаващо е. Докато когато си примерно housekeeper, ти ще свършваш в 2 часа на обяд или в 1 часа на обяд и ще имаш преспокойно време да си намериш хубава втора работа. Така че аз не препоръчвам amusement parks, водни паркове и спасители като работна оферта. Сега да детирам на един друг тип работни места. Продавачи. Било то в маркет или в gift shop. Да, не е натоварващо психически, не е натоварващо физически, но за мен това е загуба на време, тъй като тези магазини отварят, да речем, в 10 часа. И вие започвате работа в 10, в 11, вие губите част от деня. Оптимално работния ви ден, ако искате да работите 2 работи, нали? Предимно студенти искат да работят 2 работи. Трябва да започвате работа в 8 или 9, за да можете да си намерите свясна втора работа. Така че не бих работила нито в маркет, нито в gift shop, колкото и да е приятно. Така, вече от на май къде, ако вече сте на терен, имате основна работа и търсите някаква по-спокойна работа за почивния ви ден, да, окей са. Но пък вече ви споделих моето мнение. Така, ако трябва да направя нещо като класация на работните оферти, топ 10 на работните оферти, моето топ 10 би звучало така. Номер 1 сървър, номер 2 бартендър, номер 3 бариста, номер 4 четвърто място отива за front desk. Точно така. Пето място бих сложила хост или някакъв gift shop. Шесто място сиделът, фудрънър и басър. Седмо място бих сложила wine cook. Осмо housekeeper. Девето бих сложила тези спасители, amusement паркове служители. И 10-то място dishwasher. Просто по-за dishwasher не може. Моля ви, не, дете dishwasheri. Така. Всяка позиция си има плюсове и минуси, вече ги чухте от мен и, нали, пречуприм през моята призма на човек, който е работил много от тези позиции. Да, направете своя избор. Не ви съдя, работете всичко без dishwasher. Да, ще ви съдя, ако работите dishwasher. Нещо по-интересно за вас. Колко пари най-много съм изкарвала от една смяна. Подготвила съм се през по-голямата част от лятото. Аз си водех един подробен списък с това колко бакшиши съм изкарала. Като най-много съм изкарвала за дабъл, така се нарича, дабъл от 11 до 11 на работа, 12 часа, $600 след тип-аут. Какво е тип-аут? Когато сте сървър, вие трябва да направите този тип-аут. Това означава да платите на вашия съпорт, плащате процент на бармана, плащате процент на хоста, плащате процент или зависи сега, всеки ресторант има различни проценти и различни принципи, но да, плащате тип-аут на хост, бъсър и фудранър, ако имате такива. Така, колко средно, да речем, съм изкарвала, бих казала, че за вечерна смяна от 5 до 10 вечерта минимум е $180, нещо такова, максимум, нали, до към 300. Максимум няма, вече зависи от вас и от вашия късмет, също така от клиентите, но мисля, че 180 е нещо средно аритметично за вечерна смяна, а за дабъл средно бих казала минимума 300, вече максимума. Вие чухте аз колко съм изкарала. Може нагоре, разбира се. Сявам, че трябва да си доста некъсметлия да изкараш под 300 за двойна смяна 12 часа на работа, примерно. Като искам да отбележа, че имало дъждовни дни, които аз съм решавала да си тръгна по-рано и съм изкарала. Имало едни, изкарвала съм по 30, 40, $50. Еднични са били, времето е било кофти, но да, има и такива. Така да погледнем картинката по-отдалече, колко на месец съм изкарвала. Силните месеци, които са ви юли и август, аз изкарах над $9000, всеки, нали, по $9000. Юни изкарах около 6 някъде $1000. W2 формата ми е готова, там имам данъци, колко съм платила, бруто, нето, мога да ви ги споделя, да ви ги покажа, ако имате интерес. Кажете, ще направя видео за W2. Да, много е странно W2, W2, няма значение. Така, за квартирата как стоят нещата?
Това е много индивидуално. Знам, че на източното крайбрежие най-често не ви подсигуряват квартирите, много са скъпи. Защо ходите там, би хора? Ще ви кажа за Уисконсин, как стоят нещата. Средно цената е около 75 на седмица, защото студентите не стоят винаги цял месец. Плаща се на седмица. Тук квартирите са средно по 75 на седмица, като това варира, нали, около 300 на месец. Аз не бих си наела лично квартира, която е повече от 100-120 на седмица. Повече става вече твърде много за мен, но като човек, студент, който не е работил на източното крайбрежие, да, това е обяснимо. Как става предвижването в Америка? Това е съвет, който ми се иска на мен някой да ми беше казал: вземете си кола. Стига да имате книжка, вземете си кола, книжката ви важи в щатите 1 година след вашето пристигане на американска територия. Колите не са скъпи, може да намерите автомобил до $1000-2000, който в края на сезона ще продадете и просто ще сте спестили много време в пътя, защото не винаги може да си намерите втора работа в града, в който е първата ви, защото тези градчета тук, просто Америка е устроена така. Има малки селца, които са близо едно до друго, но всъщност е далеч, за да ходиш пеша или да въртиш педалите на велосипед. Но ако нямате книжка, велосипед, мотоциклет или електрическа тротинетка също могат да ви оправят. В крайна сметка, да, всеки си преценява. Аз мисля, че така засегнах, чакайте да прегледам, но да, мисля, че засегнах въпросите, които мен са ме вълнували. Ако имате други, естествено, оставете ги в коментарите. И така, сега ще ви споделя за интервютата, които съпругът ми е провеждал пред мен. Той смята, че е много важно студента да бъде проактивен, да задава въпроси и също така да е разучил за своят работодател. Вижте менюто, вижте интериора, направете комплимент. Например, полилеите в ресторанта, те са много красиви. Нещо елементарно, покажете, че вие сте проактивни. Това е основното и не се стеснявайте. Бъдете самоуверени и вярвайте в себе си. Много ви благодаря, че изгледахте това видео и се надявам да събера достатъчно кураж да кача още едно скоро. Довиждане!